Ало? Ай, отговори ми, бе, човек. Ай, не са прави, бе. Не, сериозно, Мари, говори, брат. Ще те пръсна. Ще ти затворя пак, момче. Окей, пускам си компа да мога да игра на FIFA. Защото мога да си го позволя. Нали, Мари? Мари, ти имаш ли CS? Знам, че имаш CS. Това ти просто... Това е другото. FIFA. Играеш ли в FIFA? Здрасти, мам. Ало, Мари. Добре, мамо, извинявай. Аз тук си говоря с Марито, защото ще го бия. Той е лошо момче, аз съм още по-лош и да му докажа, ще го пръсна. То компютър, що не се включва, е. Мари, знам, че ме чуваш. Да. Някой ден ще ядеш пердах, момченце. О, тук трябва да се пусне монитора се. Чао, Мари. Чао. Няу. Добре, защо не искаш да ти затворя? Защото в момента записвам клип. Идеално. Yes, имаме в клипа ти! Yes! В клипа колко е просто част едно. В момента прави част две. Супер, В момента го качвам. супер, Чай те споделя. супер. Чай, виждаш ли? О, мага, човек. Ето го. Ето качване. След една минутка. Някъде. О, и колко дълъг клипа, бе. И още качва. Ето го, записвам втория клип. Без папараци, без камера. Значи първия клип, първия път, когато ти говорих, значи, чай сега, подробни данни, минута и половина. То така тъпо е, човек. То се е станало 2 минути вече и него ще кача споко. Не ми, защо ти омага, защо трябва да качваш тази простия в YouTube? Що си простахна, бе? Те простаците най-много гледания имат. Супер. Не отричаш, окей. Няма проблем. Ето малко остана. Поне ще ме видят твоите близо 70 абонати, тъй че. Не, това си в моя личния канал. До който има 4 абоната. Качи го в другия, бе. Той не е за тъпаци като тебе. Аре, качи го в другия канал, бе. То пък иска обработване сега. Добре, бързо става. Да, 6%, 13%, 21%, 27%. Спри да записваш. Ало. Ама нямам точно началото, когато говориш. Докато се включа програмата, аз няма малко. Трябва да видя после клипа, човек. Сега ще го пратя. Ще го пратя на всички. Аре ле! 95 съм бъгна. Сега да забие, човек. Жалко. Чай. Сами. За какво е? Да знаеш. О, царевица ми дава мама. Батилинка. О, така го изгледам, човек. 2 минути съм заглушил и той си говори сам. Мерси, мами. Обичам те. Чай са. Аз съм заглушил и той не ме чува. Чай да го спра това сега.